Здравей, како Николинке? Здрасти. Имаш вече ток? Имам. След много години. Да. Доволна ли си? Много. Най-после светлинка. Може да си заредиш телефонче. Той го зареди, да. Ще ми разкажеш ли малко за тази къща? Тя е с много интересна архитектура. Тази къща е от много старо време. Има под кухнята маза, откъде се подлива отгоре от височините, идва вода. Има на средата копка, копката е без отвор и не може да излиза навън. И се наводнява. Да. А какво е било тук отдолу? Гледам тази врата. Тук е било магазин, ама аз не го помня. Когато били са баба ти и дядо ти, вероятно. Да, дядо ми е починал, аз съм била бебенце на 2 седмици. И той е имал магазинче тук. Милко Гацилов, така са ми казвали, че он е държал магазин тук. Тук е било кухнята, било шивашко ателие. Не мога да такова изморявам се, не мога. А ти не се чувстваш добре? Не. Там те стяга. Нямам въздух, притиска на сърцето и кръвното. А с очите? С очите как си? С очите зле, ама те горе-доле. И нямаш здравни осигуровки? Нямам здравни, нямам и стоматологични, не боли ме зъба, но умирам. Всъщност, тока решихме проблема благодарение на добри хора, които се отзоваха на нашата молба. Какво друго най-належащо още имаш нужда? Стоматологията. Всичките зъби са ми паднали. Нямам здравни осигуровки и там друго нужда. Нямам къщата за ремонт. Всичко паднало. Какво може, Валери? Помага, Всъщност, ние си мислехме, че едно телевизорче би било добре да имаш и хладилниче за лятото. Да. Нямаш такива уреди в къщата? Моята майка ме е изчувала без хладилник и без телевизор. Така е, но сега живеем в други времена и е редно всеки да има елементарни удобства. Точно така. Предполагам си благодарна на дарителите. Много си благодарна. Развълнувана и усмихната. Радвам се да те видя така. Ние ще предадем твоите благодарности на тях и ще се опитаме да помогнем и с други неща. Нашата фондация е Усмивка и аз усмихнах теб. Благодарение и на хората, които ни помогнаха. И съм щастлива днес. Благодаря ти.